Здравейте, аз съм Асен Налбантов, Налби, вие гледате Бръснарницата. Днес при мен е една жива легенда. Човека глас, Тони Стораро! Тони! Тони, за мен е чест, че си тук при нас. За мен е още по-голяма чест, защото съм при най-добрия в своята професия. Човек трябва да бъде наистина, аз винаги съм ти казвал, добър във всяка една професия, когато си добър, имаш посещаемост, имаш клиенти, имаш приятели и всичко най-най в живота се случва тогава, когато го можеш наистина, а ти наистина го можеш. Благодаря ти много, значи в момента са се събрали едни от най-добрите. Както ти си най-добрия, няма друг като твоя глас. И сега аз винаги съм казвал, че в музиката и в Бръснарницата и въобще в живота. Така е, ние сме си говорили. Има цветове, има зелено, жълто, червено, сино. Може би аз в синия цвят съм най-добрия. За това, че има и други цветове в музиката, в живота. Така е. За това човек трябва да бъде и да знае, че е най-добрия в своята професия, да има самочувствие, за да има стимул и толкова години да продължава да радва и да бъде на нивото, което трябва да бъде, разбираш. Иначе не става. Ами, много от колегите. Точно това е, да. Да, много от колегите започват, не са сигурни в себе си, не разбират от тая работа и изчезват. Просто така е и в Бръснарницата. Просто не ставаш, но не си много добър, не си сигурен в себе си. Почваш колкото реклама да имаш, колкото да правиш. След годините, една-две години, изчезваш пък. Така че, които хора остават, всяка една професия, те значи работят добре, знаят как да работят и им дадено от Господа. Това е. Това наистина е един всеки добър да се прави каквото може в този живот. Точно е това със силните думи. Да не се бъркаме на хората работата. Всеки да, ама не, защото ето и при нас, нали, до сега съм се занимавал еди с какво си, ама ще изкарам един курс да стана певец, да стана браснар. Не, ти трябва да си знаеш твоето сега кое. Аз съм казал винаги, че всяка една професия трябва още от малък някакси или твой родител, или ти сам себе си да мечтаеш за това, да от малък да станеш или фризьор. Например, в Турция аз съм ходил много пъти, аз съм ти го разказвал. Там още от 5-6 годишни деца виждам как стоят при своите шефове, да кажа, нали? И с голям мерак и ги гледат в очите и мечтаят. И толкова сладко мечтая, че аз направо съм се... Ето сега в България това мечтая. Го няма, виж. Няма, защото ние сме свикнали нашите деца, защото малки, да си ги глезиме, да им даваме всичко наготово. А те още от малки, и даже там повече не мотима, знаеш, там е голяма държава. Да, така е. И там всеки мечтая просто да си кара едно парче хляб, да има някаква професия в живота. Да. А докато нашите деца мечтаят да имат професия чак за 20 години, може би. И тогава вече е късно. Ето е разликата. Да, примерно аз имам сега, нали, син. Ще се радвам да продължи в моя занаят и гледам да го държа покрай мене, да обикаля колкото може. Ще се надявам. Сега това е просто, ако ти наистина го искаш, ще стане. Да. Защото все пак този твой занаят, нали, Бръснар, това идва вече от наследство и се учи. Аз съм го наследил. Да, аз съм ти го казал. Всички занаяти, да речем, в живота, повече от тях се учат. Да. Не може да научиш, да речем, човека, когато е художник, когато е артист, когато е певец, това вече не се учи. Може би се учи, обаче 20-30%. Другото трябва да ти е дадено от Господ. От Господ, разбира се. Така че много относително. Но ти ме кефиш, защото се даваш цялата душа в това твое изкуство. И как аз не мога да наричам Бръснар, защото ти не си само Бръснар, ти си и фризьор, и човек, който въобще е като ли стилист, творец. И затова имаш този успех. И аз затова съм тук днес, нали, да говорим за... Аз искам да ти благодаря, защото знам колко имаш, си ангажиран. Да имаш просто стимул, да имат стимул и другите твои колеги. Нали, аз познавам много фризьори, бръснари в България. Нали, не искам да споменавам имена. Те също са добри. Всеки си има своя стил. Точно разбира така. Разбира се, така. Даже аз съм един от първите хора, може би, в България, които почнаха да се появява с бради.
Това говорите преди 12-13, още так, България си нямаше хабер от брада. Така е, ти си един от първите, да, първите наистина, хора, които... когато се завъртя света на браснарницата, сферата на барбършопа. Точно така. Бяха дошли тук един момчета. Така е. Да, и те работиха добре такава. И така се почна, просто беше ми странно. После те казаха, ти имаш някаква промяна в себе с хората. И тогава човек беше интересно. Да. А и аз си казах, каква промяна има в себе си. Да. И до сега беше без брада, сега начинът, на който излизаш брада, поддръжката на брадата тогава, ние не знаем. Ние знаем поддръжката на брата, ето, на брада, с ето, едно то, бихче си правиш така и мислех, че става нещо. Но то е било изкуство. Изкуство, така че... Така, ето аз искам също да кажа, нали, на нашите приятели, защото много мои клиенти, ние доста вече с теб имаме снимки и приятелство вече близо 2 години, да кажем. И ме питат, нали, абе Тони, колко често идва, звездите колко често се правят. Искам да кажем, че Тони за всяко участие се поддържа. Тони ми е един от най-сериозните клиенти, да го кажа, не, защото той ми е вече приятел, но Тони го прави някой път седмицата, 3-4 пъти, зависи. Зависи от колко концерти имаш. Нормално е, когато се развали прическата, да, един изпълнител, аз мога да си я направя вкъщи, но не става както при тебе. Просто, да, так... може би след 40 години човек малко превъртва ли кога да се. Вече остаряваме и искаме да изглеждаме така по-добре. Само ти кажа, че изглеждаш много яко. Може би на времето, да, аз четирам на младостта си, но вече годините да минават, трябва вече да се вземем на цвета, така малко боичка това, но... Малко да се поддържа, ама не, да, то това е, това, човек но... трябва да се поддържа, разбира се. Аз се харесвам много така хора, които се поддържат, известни артисти. И не се изоставят. Салон, да, значи, да речем. И много, много други артисти, певци. Така е. Които са, който се поддържа, просто... Има самочувствие за себе си. Мисля, че човек е за самочувствие. А ти също си ми казвал, нали, когато съм при тебе, Асене, дори нещо минимално, дори масажчето ти направя, дори да ти измия, ти се чувстваш като прероден, нов човек. Изхвърляме една лоша енергия и веднага това ти дава. Сега ще кажа и за това нещо. Да. Освен, че за първ път, когато дойдох при тебе, да, първо забелязах в тебе посрещането, енергията. Благодаря, радвам се, че значи, съм направо добро, да, впечатление. Да, казваш един човек, добър ден. И той ти казва, добър ден, здравейте, заповядайте, седнете. Ти пак казваш добър ден, заповядайте, седнете, обаче по друг начин, по-душевен, по-човечен начин. Още от първия път ставаш, не ми ставаш любимец, разбираш? Освен, всеки може да постригва, да не всеки може да отиде човек. Така е. Фризьори, колкото така искаш, певци, колкото искаш. Но, хора, малко, истина. Значи човек трябва да уважава първо своя клиент, освен че добре го постригва, да внимава с него като... Ние сме хора, ние сме тънкобидни хора, ние сме... Така е, трябва, винаги сме вчера, днеска няма, утре няма. Смисъл, никой не е... Колко сме Тони Стоар или колко си някакъв много известен футболист, колко си Майкъл Джексън, колкото си, какво става, да, каква е разликата точно, между нас? Така, точно. Никаква, няма ние сме ни хора, които сме родени за някаква мисия в този живот. Мисията лека по лека изчезва и утре, други ден, какво напомнят, той не беше хубав човек. С добротата. Ама ако си не е хубав човек, така и те казват, живи здрави. Нали, което странно, не те жалеят толкова. Докато хората, които са оставили следа и са добри хора, те ги помнят цял живот. Целта е да останем, ти да останеш със своята професия за твоите братя, за твоите роднини, за напред да казват, че имахме един баща, един роднин. Да. Беше хубав човек, беше пример за нас. Оставяне това. Ето сега, че... виждате ли защо? Много въпроси имах. Как е възпитан Фики? Е, как няма да е възпитан? Само чуйте думите, които говори Тони. Не, по принцип, не, ти го даваш това, да, това го даваш. Ето дават родителите, но един човек се ражда хубав човек. Аз винаги съм го казвал на времето и ходихме там да... Пак сравнявам с някакви случаи, но аз да, така съм, такъв съм аз. Просто давам пример, какво се случва. Ходихме да вземем едно... за един приятел... едно породисто куче. Да.
Ходихме при човека, човека вика, бе, то не язи, бери си, тук са към 12 кутрата, към малки такива. Към бати, те са еднакви, кой да взема? Кой да взема? Кажи, какви са еднакви, бе, ти не виждаш ли? Човек е кучкар, разбира. Да, на теб ти се вижда всичко еднакво. Викам, как, те са еднакви, той като породата е такава, по-листо, те всички са еднакви. И по цветове. Вика, е това го вземи, вика. Е това е различно, гледам се, какво е различно. Наистина е различно, бях с малко по-големи лапи, с по-голяма глава. С по-големи гради, той това гледа, зъбите отворят това. Иначе другите, все минимална разлика имаш. Но наистина, вземах, просто... Вика, значи всеки човек се разбира от работа. И човек, вика, виж сега, това, вика, това малкото, виждаш го хилавото, вика. Да. Него няма да го вземеш, вика. Вика, защо, вика? То е много сладко. Вика, куче не се става, вика. Куче се ражда, вика. Виж. Вика, значи, що така става и при нас как трябва да е? Значи, един хубав човек се ражда, хубав човек. Леле. Добър човек. Той не може да стане. Той, ако се роди от само себе си, да речем, аз имам двама сина. Гледаш всичко еднакво. Имам двама сина. Един е много спокоен. Ти му викаш, той въобще не реагира. Добърто, добър. Толкова добър, ама толкова... Да. Вече грозно добър, разбираш ли? Не трябва да... Не, пак трябва да си добър, ама малко трябва на места. Трябва да имаш на места. Да. Точно. А докато другия, пак има хубава душа, обаче... Няма си задна при него. Той си знае своето, разбираш. Еми, двамата са мои сина. И двамата съм ги изпитал. Значи човек се ражда. Човек се ражда така. Той много точно. Силни думи. Винаги ми е било така много приятно да си говорим, защото научава много. Нормално. Много научава. Ние когато работим с теб, знаеш, винаги се казвам по една истина и винаги се разделям по такъв начин и позитивен. Става просто за другото, преди малко ми каза за масажа. Ето е масажа, да. Аз не мога го забравявате. Той толкова е от сърце и толкова е... Значи ти си гледал от него това нещо? Баща ми ме учил. Да, това даже е нашия специалитет, на много това, малко места го правят. Но, въобще, може би тук в България не го правят, Турция го правят. Турция го правят, да. Или го правят тук, ама е така номера да мине. Малко те опипва там, да. Просто не е от душа. Да, аз усещам клиента, когато го искаш, защото малко или много ставам психолог. Но пак как казвам, ние всички колеги трябва да се уважаваме. От тук пак казвам, ние сме в Ресторан Цела на Алби в момента, но искам да поздравим от тук, да направим един поздрав към всички фризьори. Всички фризьори, всички колеги, в занаята, всички колеги в занаята. Да се обичаме, да се уважаваме. Да няма злоба един между друг. Знаеш ли, че има... Аз пак казвам, дами и господа, нали, фризьори и фризьорки. И браснари. И готини хора. Вижте, никой не трябва да гледа канчето на другия, нали? Всеки е добър за себе си. Казвам пак, сето е бяло, червено, сино. Един цвят, точно така. Другия друг цвят. Така че, бъдете живи и здрави, последвайте мечтите си, не се ревнувайте, не злобейте, правете хубава музика и хубави пострижки, да върви работата, разбираш? Това наистина е един много хубав апел към младите, защото има една злоба наистина, не само в браснарство и на другите. Нормално, това е спортна злоба. Спортна злоба, да. Той, кой те е направил, той те е изкрил. Даже, или такъв е стила на единия, такъв е кърс. Поговорка във вашата сфера. Да. Отивам при и бат Иван. Бат Иван ми хваща косатка. Кой те е пострелил? Така. Мале, чакай, трябва да го правя. Да. Идвам при бати Стефчето, който казва... Кой? Точно така. Това е нормално на реакцията на вашата професия. Така, аз дори, примерно, ето сега, знам на Тони колко са ти важни някои участия. Примерно, аз нямам възможност, аз никога няма се разсърда, че си отидеш при друг. Нека да свършим работа, за да можеш... Не, това, в това е работа, не трябва да има сръдност. Работа, точно казвам. Така. Аз, примерно... аз съм, наречем съм някъде другаде, не мога да дойда винаги пред тебе. Ти му трябва да се сръщ. И става просто пак за клиентите говорим. И за клиентите. Кой постригваш? Ти Иван постригал. Мама, Иван не ми е бил приятел. И той, да речем, няма да идва пред тебе, защото постригваш Иван. И защо? Тук е място за всеки. Няма нужда кой място го постригва, приготвя Иван днеска, приготвя Иван утре. Това е мое решение. Аз съм си го решил. Душа съм, уважавал съм те и цял живот трябва да се уважаваме. Няма, аз мога да дойда тук с един месец.
Разбира, но трябва се да бъде пак посрещнат по същия начин, който съм посрещнат сега. Браво, той. Не така. Так, точно така. Живота продължава. И го говоря и на мои студенти. Абсолютно. Имам, които тук да трябва да се... Защото за да вече това да... предаване ще почне да се гледа. Аз знам много добре. Дай Боже. Особено от фризьорите. Да. Затова казвам, трябва да се уважаваме, да се обичаме. Разбира се. От... Всеки си има стил на работа, но на първо място бъдете хора. А, браво. Ай, посъргвам сега, че закъсняваме за участие. Какво правиш, казах си? Еми, иначе. Добре съм. Иначе, добре съм. Имитираме да с моите колеги. Когато сте, къде ми ще? Бях пресен. О, бат, не казвам! Да, да. Да, ето, да дигаме тона, се разбираш. Да, да. Да, ека, не сте прав. И котсто ще го чакаме следващия път и той да е на нашия стол. Нашия брат винаги. Нашия брат котсто, задължително, с него също ми е много смях. Готин човек, ето един готин човек. Никой не мога да кажа лошо. Ние сме 20 години приятели, аз пак казвам. Една дума не сме си казали през тези години, една лоша между нас. Знаете се, с другите колеги все нещо е имало, все музика, зато и малко така. Интриги. Но с него никога. Защото първо сме набори, първо сме на едно и също мислене. А второ, аз пък няма какво да делиме. Така. Аз съм синьо, той е червено. Нищо общо нямаме. Пак стигаме всеки, до това, ето. И кои останахме пак? От старото поколение, ти знаеш, Асене, много малко хора останахме. Много и малко. То, защото сме различни цветове, защото през годините работихме много. Така. И дадохме много музика на България. В смисъл, дадохме много стилове на България. Да. И останахме, после ти гледаме работа. Разбира се. Но, пак казвам, хората, които почнаха тази работа, не бяха за тази работа. Просто, това казвам, това е изкуство, това нещо, майтап не трябва да се правиш. Не е шега, не можеш да станеш бебес така. Не е писано, това никъде, така, никъде така го няма. Макар че... То от всяко дърво свирка не става. Макар че в другите държави го има, ти знаеш, като нямаш карта, няма, не можеш да разбереш кое е истината, нали? Така е. Тони, аз също ти се възхищавам, защото ти не спираш да работиш. Аз даже съм ти лукал, идваш в салона. Ти идваш от Варна, тръгваш за Пловдив. Това е моята любов, да. Аз без това не мога да завърши. Ето, даже вчера те правих, викам, Тония, днес какъв е случай? И той вика, три клипа снимам. Сега директно, аз направо. Възхищавам се на такива хора, които си обичат работата и показано си е. То се вижда, когато го правиш с любов. Дори аз го казвам, дори, абе, и чистач да си, пак трябва с любов да го вършиш. Ако, естествено, брат. Просто трябва да кажа, кой го чисти? Отиваме, отиваме в... Къде ли не сме отивали? В България, в чужбина, по хотели? Така е. Има хотел, влизаш вътре. То ти е драго, благо. Даже ми се иска да попитам, кой е чисти тази стая? Много ми е интересно. Да. Толкова е приятно. Влизам в един хотел, то има косми по... от дялото, там по юргана, даже може да не е чистено и ти трябва да спиш. Не е окей, бе, човек. Не е окей, разбира се. После ти на това място, втори път не отиваш. Толкова ясно и просто. Така че за това си правих си го с любов, хубаво. Наблюдавай си работата. Така е. Леко изчистваме около устничките внимателно. Имах един приятел, вика, Тонка, знаеш кое е важно най-много на мъжа? Да се вижда. Викам, какво сигурно нещо ръце мускули, ще кажеш. Да се вижда, да. Какво е вика, гледат жените най-много? Викам, не знам, имате какво гледат. Устните, вика и врата. Вика, защо? Така, че... Дива, знам, вика. Значи, устните трябва да се виждат, нали? Да. И врата, защо и, трябва да ти чист? Може би трябва да е чист. Да, гледам, наблюдават. Еми. Поговорка. Така, да. Кой ги измислите неща, да речем? На времето сега гледам по сериалите, там, по всички сериали. Да. И на нашите сериали, българските и чуждите.
Значи, някакси по формата на лицето, някакси мисля сега пред тебе как е бродата, защото да. Ти имаш по-остро лице и не си махаш отстрани бродата, за да изглежда по-равно на лице. Така. А ние с по-големите лица... Примерно по-бузите... Не, по-голяма глава има, с нормално, аз си го казвам. Викам, бате, дай ме един очила, той вика, пробвай те малки, най-накрая се намеря там, 20 чифте дни. Та, идаме бузи, как мога да направим сега това, нали? Но тук вземем повечко, от тук повечко, тук оставяме повечко, за да издържиме, за да скриеме... Дефектите, значи, това е, да кажем. При жените как се гримират, да, това е нашия грим. Некъде, брадата да. Е нашия грим, разбира се. Еми, то това е. Трябва да скриеме дефектите и така. Чай, че се сетих, ти като беше прекрасен да. Радков и той един скетч направи, нали? Да. И те базикаше пак за главата. Ами нормално. Вика, ей, той ми вика, се сипа майка си. Нали? И после аз имам проблем Ли с... Ли Раза имитираше да. Той. И после, така, просто да е накраси. Той е един от най-добрите комедианти. О, много му се кефа, много на България, поздрави от него, на цялото му семейство, ние сме приятели. Да. И аз имах проблеми с дисковата хия. Да, аз още имам, да. И се пада така, да не дигам тежко. Да. Представането лязко-рязко не ставам. Пада се като, както се казва, като момиче. Той е нашия забравя, му казах, към краси да наскочиш върху мен нещо, моля ти са... А това на същия скетч ли? На същия скетч. Мали! Аз и Фики ставаме, той се хвана за нас и се пусна върху нас. Да, аз видех, да, верно, че се пусна. Ясно. Стоим към край, да не му заболи, разбираш? Да, ле. Той стои колко кила мъж, разбираш? Да. Ле. И за сме има гледа. Викам, ле. И после му остави, краси, какво направи? Не, това какво направи? Викам, пусна се върху мен, аз... Ама той забрави ли или... Той винаги забрави, той защото го прави от сърце. Той се пуска за... Самата емоция се пуска, разбираш? Той не мисли какво трябва да направи, не е по сценарий. Ле. Разбираш? Опасен. Тук го поздравяваме пак всички колеги и на краси специално. Ей, с този скетч паднах. Той Фики не можа да се задържи, почава да се смее и той, о, лошо ми е. Той, аз казвам, че ми е лошо, ти се смееш, а Фики се залива от смех, разбираш. Много се кефа. Ето е още един пример за успял човек. Това е, добре си правиш работата, много са добри, това е. Продължаваме. Съвет към младите. Еми, така, бачка, ще давам за съвети. Но се учат, защото живота, цял живот се учи. Аз още не мога да кажа, съм учил цялата музика. Да. Пак се учи от по-големите ми. Цял живот. И ще се отидем, но не на учени, как се казва, най-добрият кларенцист, казва Иво Павазов в България. Ага. Казва, учих цял живот. Признаха му световния кларенцист да. На целия свят. И пак има още какво да се научи. Винаги има какво. Винаги има какво се научи. И никой човек в живота не трябва да казва аз съм. Най, аз съм. Думата аз съм не е хубаво да се казва. Аз съм просъщо да... Той Господ решава. Просто ако някой човек вярва много в Господ, без да казва аз съм най-добрият, те хората го виждат. Така. Аз съм. Он да каже, че в стила съм, в своята аудитория, че ти се трудил най-много. Да, ама. Аз съм най-добри, аз съм не мога, няма като мен, аз съм. Това Господ ти го отнема после. Просто на това думата аз съм е не па също за хората. Може би не трябва да го споменават много често. Така е, Саши. Много тъжно стана, дай малко по-весело на сене. Много сериозни теми. Сериозно, нормално, нали си говорим за живота. За живота, това е, така е. Живота не е само хахо-хихо. Животът е... Има и радост и тъга. Да, радост и тъга. Трябва да се уважаваме, да се обичаме, да посрещаме празници, идват, станеш. Да се обичаме, да виж какво се случва в света. Това е един урок за всички нас. Какво стане изведнъж, кой беше, какво стане. Значи на времето, модерно беше да се целуваме. Знаеш ли какво? Да, знам, пуснете, не знам. Като се видим с мъжете, да. Какво правиш? Да, нещо такова модерно. Да, имаше прегръдка, целувка. Не знам. Дали... А сега се чуиш, дали да чукнеш. Да, така, дали... което е... Завърши света. Дай Боже, скоро време да се върнем към нашия хубавия свят.
особено български народ, знаеш. Дай Боже. Ние само масите обичаме. Ние за работа не ставаме, ама. За работа, за ядене, пиене сме номер едно, разбираш, няма като нас. Така е. Така е. Тони, да направим сега една хубава визия. Време е да включим малко едно хубаво измиване, един хубав сешоар. Добре. Кажи ми като мъж на мъж, как стана прическата? Ще кажа като мъж на мъж. Яко стана много. Окей ли? Тони, сложихме продукта е мат, за да стои по-естествено. Ти имаш яки продукти, Сене. Да. Като говорим за яки продукти, нали знаеш как трябва клиента да замириш след нашата бърснаница. Това е твой любим афтършейф. Дай малко. Той е също и дезинфекция, за да замирише клиента на нашата мръснарница. Я да те огледам. Оу, виждате как дойде. Яко. Е, при тебе винаги е така. Трябва да се забавляваме. Това, което го правим е... Да, да мръснарницата, да има селба. Да се разтоварваме при тебе. Усмивки да има. Затова сме... Зъбките. Да, една усмивка на камерата. Значи аз когато си правих зъбите, искам да благодаря на нашите зъболекари. Да, естествено, винаги. Да. Значи аз много съвети взимах от Тони как да ги подреда, как да ги направя. Така че до голяма степен Тони... Моите зъби повлияха на неговите. Да. За мене беше чест, че беше наш гост. За мен беше още по-голяма чест да съм при такъв професионалист като тебе, Балбантов. Благодаря ти. И нека това е фамилия да се развива дълги години. Дай Боже, дай Боже. Твоите деца, правнуци. Ще се радвам, разбира се. Тони, благодаря ти, че беше наш гост. А вие не забравяйте да се абонирате за Da Studios. А кой ще бъде следващия път на стола ни? Ще разберем.